Аз искам да пожелая успех на всички спортисти, защото това са първите зимни младежки олимпийски игри и те ще бъдат записани в историята. Искам да благодаря на държавата, на премиера Бойко Борисов, който лично съдейства, за да се отпуснат тези средства и да се обезпечи нашето участие в Инсбрук. Така че, както сега, както виждам, имаме един интерес към спортистите, дано като се върнат на 23-ти, да имат шанса и късмета да се върнат с много добро класиране, а защо не с медал, и да вие да имате интерес към тях. Вие лично какви класирани? Очаквате ли наистина медали да спечелим на тези игри? Вижте, като аз мисля, че тези игри са едно много добро начало, тъй като тяхната конкуренция ще бъдат техни набори, така че шансът е много голям и се надявам те да постигнат това, за което са се готвили. Нещо ново, ако футболистът на ЦСКА има ли, пристигнаха ли документите в БОК? Значи още не са пристигнали. Има дисциплинарна комисия, която в най-скоро време ще се събере и ще бъдете по най-бързи начин информирани. Но това не е... за намаляване на наказанията? Аз не мога да се бъркам. Това, че тази комисия е към БОК, не значи, че аз вземам някакво решение. Тя е създадена от специалисти и ще вземе най-точното решение. Вие като бивш спортист, смятате ли, че е нормално да се разминат с възможно най-леките наказания, даже се прокрадна някъде само забележка? Вижте, жалкото е, че когато един спортист бъде уличен с нещо, анабол или допинг, ако че той не е виновен, а тук в случая, доколкото така разбирам, доктор е виновен, не наказваме доктора, а се наказва спортиста. Така че в най-скоро време ще бъдете информирани. Тази ситуация, кой трябва да бъде нека. Аз пожелавам успех на спортистите сега, тъй като тук сме се събрали по съвсем друг повод. Нека да не говорим за такива негативизми, да са живи и здрави, да няма контузии, да не се плашат и да се върнат с много добро класиране, с медали и за това да се говорим. А това, което става в ЦСКА, при положение, че аз съм си ЦСКАрка, ми е адски неприятно. Споменахте държавната помощ за тези игри. Каква сума отпусна правителството, за да може да се осъществят? Сумата е 298 000 лева и наистина с помощта на Борисов това се осъществи. Иначе нямаше. По-бавно стават нещата. И слава Богу, че е спортист. Имаш ли възможност да пратим повече състезателите, тъй като миналата година в Либерец бяха два пъти повече състезателите? Аз мисля, че тези, които покриха нормативите, доказаха, че с законно самочувствие могат да участват. Аз мисля, че не е важно колко спортиста са, важно е качеството. Така че те са много качествени, талантливи, млади, с много голяма перспектива и дано живот и здраве след години на голямата зимна олимпиада да застанат на достойното място. Прави впечатление, че няма никакъв представител от кънки спортовете. Детелинки сме подготвили, това също от Министерството на спорта. Добре. Спортови дисциплини, в които очаквате добро класиране и дори медали? Вижте, сега точно не мога да кажа, защото мога да обида някой. Спортистите, които са покрили нормативи, явно са доказали, че са конкурентно способни, така че не мога точно да кажа. А може да има изненади, не знам. За последно само извинявам се, че пак ви връщам на тази тема. Вие бяхте голям спортист, най-големи, може би, който имаме заедно с Христо Тучков. Може ли да пият нещо без да знаят какво пият? Това като вариант възможно ли? Значи аз все си мисля, че когато един отбор е хванат с един и същи медикамент или повече от един спортист е хванат с един и същи медикамент, вината не е в тях. Вината не е в тях. А и първата работа на доктора е да уведоми спортиста кое нещо е забранено и кое нещо не е забранено, тъй като, както си спомняте, 1994 година Марадона беше уличен в Америка с ефедрин. Обаче пък се оказа, че в капките за нос, които той си е слагал, съдържат ефедрин, така че всички трябва... Значи всяка година ние получаваме от МОК като Национален олимпийски комитет списък с забранените средства, който се превежда и се праща на всяка една федерация. Оттам насетне вече вината не носи БОК или МОК, а носи съответната федерация, съответния доктор или вече съответния спортист до някъде. Тук има трима, които са взимали, пък двама са чисти. Тук мисля, че... Окей, аз съм родител и моят син, когато е болен, аз му обяснявам какво му давам, ако че е малък, нали? Така че тези хора, които са хванати с забранени средства, са длъжни да питат какво пият. Това е моето мнение.